Така, докато отивам на следващата си среща, правим бързо включване да направя прогноза за пазара за следващите там 5-6 месеца до края на годината. Сега е края на юли. Говорим за прогноза до края на декември и началото на януари. Позволявам си го, защото в предното клипче за прогнози на пазара от началото на тази година прогнозирах, че ще има забавяне, но цените няма да паднат. И мисля, че горе-долу така се случи. Имаше забавяне, пазара не падна, нямаше някакви хиперръстове, така че в общи линии мисля, че се справих добре. Да се върнем за текущия пазар и за това, което следва според мен, моята прогноза. Така, според мен ще разочаровам доста критиците на пазара, които смятат, че той ще падне и че няма да има сделки и че цените ще се свият. Честно казано, не мисля, че това ще се случи. Даже дори прогнозирам, че следващите няколко месеца ще са доста по-активни от предходните няколко. Основно защото по принцип края на годината е по-силна в сделките с недвижими имоти. От друга страна смятам, че вече хората свикнаха да работят с еврото. Тоест, ако имаше преди това някакъв стрес, че да кажем от 100 лева в сметката си имаш 50 евро и това някакси те стресираше, сега мисля, че няма такъв проблем. В смисъл, нещата се нормализираха. От друга страна, чисто финансово и така информацията, която стига до мене през кредитни консултанти, банкери и така нататък. Банките си имат доста налични средства. Между другото, една от последните ми сделки, кредитополучателя е взел лихва на 2,13%. Повтарям, 2,13%, което е доста ниско. И говорим за сделка, която е сключена в края на юли месец. Така че е съвсем актуална. Третата причина, заради която смятам, че пазара няма да падне, в смисъл, или поне няма да паднат цените, така както си мечтаят някои хора, е, че практиката ни показва, че ако имотът е правилно оценен, със сигурност ще се намерят купувачи. От пазара биха отпаднали имоти, които са надценени, и забелязвам, че има нова тенденция купувачи да търсят имоти, които са завършени, т.е. не им се занимава с майстори. И вторият на мисли, имотите, които са за ремонт, се продават и ще се продават една идея по-трудно и по-бавно. Това е прогнозата ни за следващите 6 месеца до края на тази година и началото на 2027. Нека да видим какво ще стане. Чао!